Души с поредната игра на League of Legends. Отново играе едно в едно. И така... Да видим как ще протече тази игра. Избрах за шампион Тристана. И ми се падна да играя срещу Lux. Lux е един много гаден герой, когато трябва да играеш срещу него. На мид. Аз самия играя често пъти Lux, така че имам известен опит. И не знам как сега тези два шампиона ще се справят един срещу друг. Моето предимство е в моето фармене. Тристана е един от най-добре фармещите герои. Предимство на Lux са нейните abilities, които са много гадни. И според мен нейната стратегия ще бъде да ме убие. Докато моята стратегия ще бъде да я бия по миньон. Това, разбира се, може да стане само ако не си изпускам миньоните по такъв глупав начин. И ня оставя да ме води. Така. Доста се излагам в момента. Тък му казах, че предимството ми ще е в... Yes! Стана точно обратното на това, което мислих. Почваме играта с Snowdown Showdown 2v2. Дай да завладееме храстите. И праз! Споко, бе. Ние имахме превъзходство. Той герой, какво правеше новия? Кой? Е, то новия. Той, що си скъпи. Така, дай да почнем да фармим. Да, да! Не, ще го биме! Yes. Ой! Добре. Още едно убийство. Дай да ги дръпнем с фарма сега. Фарми колкото можеш. Така, все пак не трябва да забравяме да сме предпазливи. Аз имам малко лайф стил от руните и сега точно. Втори лео. Ти имаш втори лео. Да. Ка. А, я то. Нещо ме вижда. Чакай, зрева на по-малко пръв. Е, Том... Ей, изпускам го. Би! Yes! Браво! Добра игра! No. Здравейте и добре ще изпълним тига. League of Legends. Така, опа, не това. И аз Веско ще играме 2v2. Капуя! Капуя! Виж, обаче тук си има инхибитор си, не неща. Е, сега има някакви квестори. Не, бе, това ти обяснява как се прави. Не, ми е толкова намалено. Не го виждам. А гледай като се разходиш по картата, какво е яко. Тук е някакво студено. Ау, любопис.
Виж как се разпада картата. Топа флашна, бе. Това си кръпи. О, той ще ме дим. Добре. Сега гледна те да не те убият точно. Си на малко бъде. Поведох ми ги в минионите ми предвид, че те сега ще искат да ни убият. Те ще искат да... Да. Не знаеш този син ще обръща. И трябва да внимаваме, че да не ни обърне. Вземи... Добре. Аз вече съм хилнал един, така че... Си е пал. Аз съм си изхъбил флаша. Те са примейти, те нещо. Ами, нормално. Кола. Малко так спит. Яко поведахме с мини. Да, да. Само трябва да направим. Без глупави грешки. Това беше глупо, все пак трябва реклама. Що всеки път забравям за това? Ого, са жгуби. Ого, секън път. Браво! Ти ли ги уби двамата? Да.
Браво.